Да, за много години. За много години отново сме. Отново сте с нас, отново сме с вас. За ужас. Може би. Да, на някой, сигурно за някой голям ужас да ни видят. Е, пак тук. Фу, тия не спряха да тук да стролат. Всяка нова година теглят късмет, че да сменят водещите на субфактор, но не. Ние сме вечни. И парчето, с което започнахме, беше на Кирик, който се оказва украинец, но живее в Берлин, колкото видях. И се казва Words Have Not Sense. Но човека е написал, че във Фейсбука, че е от Берлин, Германия. Да, да, аз казах, че... Да, въпросът ми е дали тази наши познати също си сменили. Не са те, те не се кефаха на това. Не знам, бе, питай ги тях. Сега обаче не са те в фокуса. Разбира се. Фокус на предаването, ако не сте разбрали, е DJ Versus. Даниел, здравей. Здрасти, другари. За много и след много години. Комрад. Точно така, след много години. Това беше много точно, защото последната среща с Даниел, може би беше 2002-2003 година. Кога затвориха сцената, клуб сцената, аз си спомням, че беше последното партия, на което трябваше да пускаме между другото всички. Но аз тогава пусках и дойде данъчната полиция. Беше тъжан, интересни партия. Времена бяха. Бяхме по-млади, по-луди. Е, добре. Сега ли се кефиш повече на себе си или тогава? Много интересен въпрос. Сега съм доволен от себе си да се кефя. Не знам дали е правилната дума кефе се. Доволен съм от постигнатото за времето, което не сме се виждали с тебе. И идеята ми е, че тогава пак пускаше музика, беше в... Сега също го правиш. Да, да, продължавам. Аз ти видях една снимка между другото. Не знам от кое училище е било. Това от родния ми град, Нова Загора, училище Христо Ботев, 97-8 година. Като погледнеш там, тогава, това е извинявам, това тогава било аматьорско, разбира се, било, разбира сте били единствените в града, да, което, да, което да, го правят, но било доста аматьорско сега, само като видиш техниката пред себе си и така нататък. И просто ми е интересно, като погледнеш към назад, дали си направил някакви грешки, които би ги променил или не съжаляваш по никакъв начин? Грешки? Не, не бих казал, честно казал, но мисля, че така много бавно и славно си вървя по моята пътечка, търпение, упоритост и нещата се случват рано или късно. Нещо, което би променил от тогава? Мислил съм си за името, което ползвам, Versus, защото то се тръгна от ARC каналите тогава, това си ми беше никнейм и автоматично така си остана и DJ name. Но вече мисля, че е късно. Да. За такава смяна. Да, бе, да. Иди обяснявай след това. Че си да, да, да. Това ли ти е било, в смисъл тази снимка, която така стана въпрос за нея, това ли ти е било първото пускане или имало някакви... О, не, не, далеч не. Значи аз... така, първото ми пускане беше няколко години преди това, 14-15 годишен. Почнах от тук, от там да събирам апаратурка. Музика, папа, записвахме от радиото касетки, до каквото се доберем. С два дека. Да, да, с два дека, с каквото има. Mm-hmm. Ето се вика, в училище имахме някакви такива прояви, халтурки местни. Така, проповядвахме техномузиката лека по лека. Биха ли много там? Не, напротив, даже мисля, че тази снимка, която си видял, беше това събитие, беше инициирано от учителя по физкултура, ако така си спомням. И в същото време съучениците играеха баскетбол, беше някакво такова мероприятие, ние пускахме електронната музика за тогава, която е била. Каква е била тогава електронната музика? Буквално до каквато се добереш беше тогава. Prodigy сигурно, имало такива работи. Prodigy нямаше, Prodigy беше самото начало, там да речем чухме за цялото нещо, беше нали, пътя към това нещо, но слушахме на Ясен Петров предаването по френското радио, мисля, че беше. RFI? Да. Много яко предаване. Записвахме касетки, отделно тези години се появи интернет, 96-7 някъде, мисля, 95-та. Да. Имах модем, сваляхме с 5K в секунда. Започнаха някакви... Едно парче на час. Да, едно парче, един-два дни си го чакаш. Е, на час май се сваляше едно. Те тогава бе 120 смици. На час в София. На час в София. Нова Загора, не. 120 смици бяха. Да, имаше 6 свободни линии в града, които
т.е. 6 човека можеха да ползват интернет едновременно в целия град. Сме преминали през тези времена и всяко едно парче, което се свалеше, просто беше голяма ценност. Помня ги до днес, спазя ги. А добре, като ги слушаш, просто ти става мило. Като, като ги слушам, става мило и просто така осъзнавам колко много се е променила и музиката, и съответно и саунда, изискванията, всичко е еволюирало доста. Виждаш ли, Веселин, в нашето предаване няма как просто самия разговор да стигне до класиката в жанра. Винаги не подминава. Винаги се стига до тази точка, която трябва ни да познем да. Класика в жанра. Сигурно си спомняш една компилация от DJ F400. На Такиуишино, да. Спомниш касетката, как? Спомниш с кое парче започваш? Много интересно парче. Такбам. Такбам, да. Електронише танц мюзик. Електронише танц мюзик. Между другото, това се въртеше по дискотеките. Това парче, имам такъв спомен. Пускаха го 2-3 пъти едно след друго. Имаше някаква мания по това парче. Поне в нашия град. О, това си го спомня. Изнесете мани. Един приятел. Слушай, колко, когато ти не знам колко джамбо това парче. Това беше 94-та, това ти малко назад върна. Няма значение, но си беше записал касетката с колко джамбо. Просто една касетка само колко джамбо. И той се слага на кастафона, той си с ауто ревърс. Леле. Тага. Никога не съм ги разбирал тия хора. Да. Добре де, сега чуем Такбам електронише танц мюзик. О, yes. That's what you said.
Не, че Pink Floyd не е идеалния саундтрак за минута е много, но и тук е това часовно тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, което прави. Това е перфектно. Представяш си? Такбан, толкъв е такбан. Може би е някакъв проект на WestBam, между другото имам... Да, върно, че имам малко спомен, но да. Саундът малко е WestBamски. WestBam това беше много голям. В смисъл не, че той сега е, но вече, нали, по-стария деца вика, но тогава беше WestBam. Вау. Гледайки участията, които имаш, предимно пускаш в провинцията. Да, признавам си. Не, точно не е лошо. Аз си мечтая между да пускам в провинцията. Просто защото това, което съм забелязал на такива мероприятия, че хората те посрещат като човек от големия град. Някакси има някакво друго отношение спрямо диджея. Тук диджея е до бармана. Тук диджея е до бармана. Да. София, голям избор, много събития, преситено е просто и за това. И хората и те са пренасители малко. Да, диджея е малко на кефта, не толкова висота, колкото в провинцията. А каква музика се слуша там? Тоест, тебе... Гледам повечето мероприятия си сам или понякога максимум със още един човек? Ами, тези мероприятия, в които съм сам, все повече намаляват, понеже така има една тенденция на смяна на концепцията. Този тип участия, викаш даден диджей в дадена дискотека, да пусне нещо, все повече отпада, което е за радост и бива заместен от крюта. Концептуални събития от крюта, да, което е добра тенденция. Така трябва да бъде. Но все още хоря сам тук. Там музиката, която пускаме е според мястото, според хората, но никога така, която да не ни харесва. Ако е в по-дълбоката провинция, така да си каже, е ясно, че публиката е по-необразована, съответно им пускаш по-изи неща, за да ги възприемат. Може би там има хора, които си слушат и... Разбира се. Пак интернет е навсякъде, не мога кажа, че... Но някое време на сета идва и тяхното време, по-към края, така да се каже, но да, всеки професионалист трябва да се съобразява. А по-твърдо или по-леко се от сравнение с София? За сравнение с София? Зависи къде, да ти кажа. Пак в по-малките градове е по-лекичко. Нормално. Нали? Една идея по... Ма говорим за хаос вече или за... Да, значи основно, да, основно хаос, по-мелодичен и така нататък. Това ти говоря за заведения тип бар, където основната мисия е не да не за танците, а по-скоро да изпият, нали, повече. Фоново, но да. Моите участия в такива места се повече намаляват, защото не е това моето аз. По Черноморието се слуша по-твърда музика.
по Бургас, може би заради самия нрав на хората там. За Варна, какво мога да кажа, там са по... Значи за Перник тогава да не казвам Перник, нищо. Там явно вече трябва хард техно само да се по-рядко, по-рядко. Шугувам се, разбира се. Нашите събития. Да не се обидат перничани. Аз имам участие в Перник, човек. Не, защото той каза, че спрямо мястото по-твърдо, значи Перник трябва да е... Да, има такава зависимост. Това са най-хардкорът. Аз имах участие в Перник, разбира се, това беше 2001 година. И беше уникално просто. Стомана Перник ряпа даде съдене, което пускахме ние. Си е било в този клуб Дупката с един битов стил, такъв беше. Ходихме всички на времето тогава. Беше, диджей беше така по-нависоко, си помня. Да, и долу вместо маси имаше бурятата. Да. Е, това беше това, да. Той изгоря между другото този клуб в последствие. Ти си пускал с много, на много места около България, така, от Македония, дори доколкото прочетах си пускал и на Exit. Имах този шанс, мисля, че 2008, да. Как, в смисъл, там на голямата сцена ли беше? Или? Не бях на голямата сцена, бях на Кокта Стейдж, което беше сцена на там локална безалкохолна напитка. Mm-hmm. Там всеки може да се направи сцена. Да, насякъде си има хора там, много добре беше. Колко време като диджей сет? Колко време път? Час беше диджей сета. Mm-hmm. И не знам дали бяха ходили български артисти от нашия стил до преди това. Да. При фестивалите е това понякога е дразнещо, че много кратко времето за изява. О, да. Аз съм ходил до Испания за 35 минути сет. Просто, но бях на една сцена с Кристиан Варела и други популярни агенти, така че се струваше. Ти едно време с Versus и Smug, колко си спомням, се така вървяхте. Versus Smug, да. В Кузман. Кузман, да. Това станало, да. Смисъл, той сега къде е? Кузман си е в Стара Загора. Вече е семен. Има малка дъщеричка. И така съвпадение, че питате за него, защото сега почваме да възраждаме тази колаборация. Ние всъщност никога не сме спирали, но никога не е било с този темп, който беше преди. Така, всяко лято някакви локални партита. Наскоро направихме с него в така низ от underground събития в подлез на местен мол, които минаха много добре, много техно, много underground. Mm-hmm. Сега подготвяме на 13 февруари парти пак в много голямо помещение, изнесено извън клуб, в шоурума на Шкода, Стара Загора. А така. И ние на 13 февруари подготвяме партия, обаче в София, да кажа. Да, фабрика. Фабриката ще има IT Squash. И песно. Много хубаво място е това за... Да, да кажем да се знае. Работим с тях. Супер. А това е от Hitex Promotions ли ще бъде ли? От Hitex Promotions, аз не знам доколко сте запознати с Hitex. Той си премина в Pro Audio и White Rental фирма. Цялото нещо. Да, закупих голямо количество апаратура и Hitex се стана озвучителна и осветителна фирма. Озвучаваш ли електронни партиите или предимно други? Да, като казахме за фабриката, там много често слагаме аудиосистеми. Все повече градим име бранша. Ето имаш конкуренция, пеш. Защо гледаш така на неща? Въобще не гледам така. Напротив, аз не знаех, но той ще разкаже и ще си бъдем взаимно колега. Ще ти разкажа, да, ще ти разкажа, разбира се. Добре, предполагам, че това помага. Това, че си имаш техника... Определено, аз имам най-основното един вид. Винаги съм се шегувал, че просто ми трябва един контакт и нищо повече. Повечето клубове в България... Те повечето предлагат само контакт. Даже и разкоите от раза. Обикновено звучението е просто колко за да се чува нещо. И те си мислят, нали, че така се поправи клуб, не. За електронна музика трябва да си бръкнете в джоба, драги ми, собственици на клубове. Човек, толкова съм доволен. Най-накрая си, аз ти казах, че си намерих най-накрая разклонителя. След една година е бил роб на този клуб. Няма да го споменавам, че имам парти. Да правиш реклама. Не, че имам парти скоро там. Добре. И накрая дойде при татко си. Ох, Андреас Бергман. Ел Класико. Да, това Ел Класико между другото е са излязло в миналата седмица. Не знаеш кое е Ел Класико? Какво? Там Испания футболната лига. Предполагам, че за това е снимал пред нещо друго. Андреас Бергман,
Ел Класико. Ако започнем с скандирания от трибуни, значи със сигурност е за това. Да, днеска така... Не, всъщност не мога да кажа, че съм започнал с нови прочета, защото първите две изобщо не бяха толкова нови. Но последните две ще бъдат горещи, така да се каже. Слушаме.
Той зад Агастян, бе. Не се научи, че електронната музика не е като рока и последните минута и 20 секунди трябва да ги махнеш, защото са направени, за да се миксират за следващото парче. Слушай сега, зад, ти си там умен човек си. Виж как лъжа обаче. Няма да че не завършва си там. Какво беше? Консервата ли си завършва? Консервата. Там ли си чувал за музикални фрази? В електронната музика музикалните фрази идват по две. И последните три, даже последните четири музикални фрази са на така наречето аутро на парчето. Когато се миксират, ако искаш, каже Веселин, също и с интрото на парчето, отново четири фрази. Запиши си, но те виждам да пишеш. Ние сме такива в субфактор. Трол фактор. Не, трябва да кажем какво е правилно. Интересен ведомствен хумор. Абсолютно. Да. Да продължим. Да. Да продължим. А, чакай, че... Ама много ни провокират, разбираш ли? Ако нямаше провокация, няма и да тролим. Ние по принцип сме добряци с него. Не сме злобни или... Но като ни провокират, Кауяна е, слушай сега, моето момче. Питай на Толкин, кой му даде най-добрия фидбак, сега да е номер едно там в изданията си. Питай. Нали? Градивна критика. Градивна критика. И почва ще си купа от тебе, ама друг път. Това е такава... Забравих думата, но... Не избягам, няма значение. Да. Задочна война. Да. Студената война. Базик по-точно, задочен базик. Като говорим за взаимоотношенията между диджеите, мислиш ли, че в България има завист или нещо такова, което ни дърпа назад, като дърпа цялата сцена? Има нещо определено, което не е окей. Ти дали си усещал подобно нещо? О, върху себе си съм усещал всички, цялата палитра на отношенията и усещанията общо взето. Има нещо, което не е окей в сцената и затова сме там, където сме общо взето. Но аз гледам да си работя с хора, с които ми е приятно, така и с които и да обграждам съответно. Така, гнилото се надушва от километри и съответно така страня си от него, защото нямаме време за отрицателни емоции, общо взето. Да ни кажеш някоя случка, която е по някакъв начин комична, например до място, което сте поканили да свириш и отиваш на място и очакванията тотално са ти разбити, защото става дума за гараж, еврофутбол или нещо подобно. Откъде да започна? В дългата практика много подобни случаи е имало. В гараж точно не, защото нали, все пак си правя някаква проверка предварително, долу горе да се знае къде отивам, но има случаи, в които отивам, няма CD плеери, никой не се е поинтересувал какво ползвам аз. Нали. Сигурно има лаптоп обаче? Няма нищо, има един миксер, да речем, в най-добрия случай. И кой се оправи. Общо взето, други комични случаи с неизплатени хонорари и некоректно отношение, няма нужда да ги споменавам. Всеки то това е абсолютно това, задължително за пак в България. Да. Нормално. То даже ако не се случи, ще се случи иначе не е тук. Подобряват се нещата, защото, как да кажа, сцената расте, хората, които се занимават с това, и те растат, интересуват се, гледат как се прави всеки, нали, гледа да поддържа ниво и лека по лека подобряват се условията за труд. Сега този въпрос, просто исках да кажа, коя е най-добрата марка колони? Pro Audio или Hi-Fi или Studio No Audio? И Pro Audio, любимата ти марка колони. Pro Audio? От българските фирми съм най-ново фен на THC Audio, Tony Haddad, нашата система фирмената е основно, да. Голямата и част е от него. Западните технологии, може би L Acoustic изкараха така най-впечатляващи неща и Eastern Acoustic Works, американците, те също така авангардни проекти представят. Адам Аудио за студии на апаратура съм избрал лично аз.
за електронна музика са супер, за бас хеви музика са много добре, имат така, приличен low end. Mm-hmm. Хайфито го обсъдихме в междучасието, там съм заложил на Сървин Вега. Mm-hmm. Което е пак бас хеви колона, идеална за нашите цели. Каза за студио. Студиото за какво е? Да, какво правиш? Моето студио... Цъкам си разни проекти, mm-hmm. като още не съм, така се каже, гръмнал в това начинание, понеже там лично аз смятам, че нещата трябва да са в така много завършен и много перфектен вид да предобият, преди да ги покажеш на широката общественост. Mm-hmm. Та да, това е целта на моето студио. Именно. В бъдеще ще се чуват нещата, това е, които супер, е за него. Защото наистина в България има така, как си израза, много сме постни от към продуценти. Смисъл, има много продуценти, но повечето са бедрум. Да, само пускат разни лупове да слушаме. Мисля, че и това нещо ще претърпи прогрес. Да, да, защото е ново, е ново, е сравнително ново начинание. Да. Най-големия, нали, в смисъл, най-големия български кинг, така да, да, беше да. Станал номер едно в Казахстан Резидент Адвайзър. Уважаемият колега Методи Христов, той е номер две теххаус артист на Beatport в момента. Общо взето тази година беше благодатна за да, българската. А Методи израсна пред очите ми, което е много, много готино, като просто виж как абсолютно ентусиаст, обаче не знам дали получи някаква помощ, но от някъде друга, но просто човека си купаеше в градинката. Да, да, много правилно си нареди нещата. Методи, да, с стратегия, изграден mm-hmm. план, чинно, стриктно, ето че нещата са факт според mm-hmm. него. От пролета на 2007 прави си резидент на свое собствено радио шоу в Алфа Радио. Да, това вече не е факт, между другото, защото така, при няколко години Алфа Радио, за съжаление, изгуби да, национален ефир. То национален, то беше май само Соф. Не. Доста национален беше, между другото. Града, съответно, България On Air за всички негови честоти. Останаха 2-3 в няколко малки града. И съответно и радио шоуто отпадна в последствие поради mm-hmm. тази причина, като имам някаква така идейка да го подновя в един момент. Даже мисля да си закупя един рекордер, с който да записвам лайв от клубовете и да си ги пускам там в радио шоуто. Ама mm-hmm. пак ли онлайн или на частотно радио искаш, на ефирно? Да, за Алфа Радио говориме. Защото то, така, ако е онлайн, ти можеш и в Mixcloud да си ги качваш. Да, където може и където си струва, навсякъде. Mixcloud, нали, идеята му е да. Сайт, който да се да. Радио да се прави mm-hmm. онлайн, така да се каже, в смисъл подкаст радио. Да. Яко. Печелиш от лотарията и разбира се, правиш неразумни покупки. Къв ще бъде партито, т.е. къв ще бъде лайнъпа, ако имаш неограничен бюджет? Кой би си поканил? Може би ще прозвуча много стандартно тук, общо взето. Зависи дали партито е с цел печалба или така моя кеф да си начеш. Да ще правиш кеф, да си направиш кеф. Ами, значи напоследък любим артист ми е Никол Модабер. Много ми харесва тази мадама, просто ме нацелва с всяко едно парче, така, in my heart. Средиземноморски тип. Да, със сигурност тя ще бъде един от заподозряните. И така, новоизлюпените теххаус, техно артисти също, може би, да речем Холен, Кел Бастида. На закрито, на открито? Моля? На закрито или на открито? На открито повече ме кефи. Саунда се чува по-добре. Така, просто филинга е по-приятен. Сигурно на плажа. Най-добре на плажа. Да, за жалост вече в България не останаха такива плажа, които поне в моето въображение сега си представих някакво по-така за дивичко. По-дивичко, да. А не е от всякъде оградено с маси и не мога да щъкнеш нито на там, нито на там. И паркинга петля. Знаеш кой е визирам, да, нали? Да.
Но да се радваме, че го има и това, защото... аз така не, че там не ходя. В заобикалящата ни ситуация и това ни е много, да се казва. Добре. Курорти имам, жал се, много странно устроени. Юис. Какво? Я, той е Йоханес Хел. Йоханес Хел е последния. Това ме посмежуват от новия албум. Да, да, ще го чуем Йоханес Хел. Защото аз миналия път мисля, че беше последния предан. Мочи се, че сте стари агенти. Е, разбира се. Майте се. Ако не резнеш така ръката, ще видиш пръстените. Като дървете, като дървете сме. Той е, той е в буквалния смисъл. Еми да. Няма да умекваме я. Добре. Тя, защото нямаш гадже. Ей, това беше реклама, сега тук ще взема плоски, за да няма да мога да се прибера, ще взема да и верс няма гадже. На врата. Два мергени. Желани. Така че дами, давайте. Надавайте. Надавайте, да. Ами, Йоханес Хел. Апа чакай сега, Йоханес Хел е последното парче. Няма, преди последното, това ще бъде последното парче и после ще си говорим и после ще пусне парче и така ще почнем. Така ли, така директно съм решил. Да. Значи парчето, аз защото, доколкото си спомням в последното предаване, защото предпоследното беше подкаст, пуснах класика жанра на Йоханес Хел, Paranoid Dancer и оттам се сетих да го чекна какво има. Той тогава... Госта, Панев ни каза. Панев, да, Стефан Панев ми каза, че има нов албум. И наистина новият албум много, много готин. Аз даже едно от парчетата мисля да го пусна някога, когато мисля да е, защото е много криво техно, такова acid почти. Но това случай не е, това е малко по-за радио. Албума се казва The Black Light и са кръстени много интересно Scene 1, Scene 2, Scene 3 и така нататък. Това е Scene 8, сцена 8, нали? Така се казва парчето. Йоханес Хел, Scene 8.
Хайнс Хел има много... Има си специфично звучение на човека. Старо куче е все пак. И ти имаш специфично звучение и миризма. Тъй като... Да. Какво? Нищо. Няма, защото щеше да стане тук. Абе, Веселина, че си труден ден на патерица. Е, мерси, мерси. Да, аз вече още... Още една крачка. Как се чувстваш на 43? Ами, чувствам се по-балансиран и по... по-мъдрял. Сега ще разберете, ако искате да разберете как се чувстваме, елате... О, да, селата, промотирай партията си. Елате тази селата в бар Ми, ще дамек 16-ти. Ще пускам аз, Акъл Ян Гаврилов от 80 Clash, Ака Кант. Ще прави лайв, момчето. Така че ще е интересно и... Няма да изпусната, ако дойдете със сигурност. Обаче подготвя съм много добра селекция. Аз за теб щях да дойда, ама заради Калян въобще няма да дойде. Това е пак задочната базик, няма между тях двамата. Но всичко е само в кръга на шегата, разбира се. Да мислите нещо. Да, тук кафе. Хейтер. Да. Не. Да, и тъй като часа е почти 9. Сега трябва... Сега би било добре да... направиш послание към хората, които ни слушат. Това е 121-то предаване, значи 121-то послание. Почти. 121-то послание. 121-то предаване, със сигурност. Сериозна отговорност, да. Посланието ми е да бъдат добри хора, това е най-важното. Аман от лоши хора наоколо. Когато човек е добър, нещата се получават лека по лека, да, който да си е поставил някаква цел, нека си я следва търпеливо. Посланието към младите диджеи е да се научат да битмачват и да уважават старото, защото определено имаме проблем в това отношение. Имаш ли старите хора, старите диджеи? Да. Искаха да ни пенсионират по едно време, имаше и такива изказвания, макар че сме далеч от пенсионната възраст. Нека всички да бъдат здрави и да имат парички да ходят на партита, да се забавляват, защото мисля, че това е основният проблем на сцената, липса на финанси и оттам. Напълно съм съгласен тук с теб. Да, аз ще го прев. Ще го кажа извън ефир. Вас да ви е яд. Да, по-добре. Само да ви кажа следното нещо. Другата седмица ще имаме дрън без предаване. Да. И има две покани. За HMSU. Хънасу 17 години ли правиха? 17 години. 17 години. 17 януари. Две покани за нашето предаване на 17 януари. Че партито ще е на 23-ти, ако не се лъжа. Абе, ще напиши да, 23 януари е партито на Хънасу. Това ще го говорим на следващия път повече. Защото тогава гостът ни трябва да бъде и, разбира се, представител на Drum & Bass гилдията. Който ми напомня да честим, честите нова година, Диляне. Да. Далечно куче. Той ни гледа в Англия в момента. Да. От и в Англия, и в Америка, и въобще навсякъде ни гледат. Да, това е хубаво, това е предимството на интернет радиото. Така че договорността става още по-голяма. Не само с посланието. Между другото, тук преди няколко дни скочи букинг за Англия. My first time in London. Купек на 12 март. Заедно с Джак Рок и Балтазар. И куп тамошни български колеги. Да. Нищо чудно да се разбрали, че ще участваш в субфактори, затова сте поканали, да знаеш. Нищо чудно. Ами добре, ще трябва да започнем с първия си трак. Ние така ще го направим, той ще пусне първия си трак и ние леко ще си изнесем. Потънем в тъмнината. Да. Ами добре, това беше всичко от нас. До другата седмица и така, приятно слушане. Лека вечер. Чао, чао. Чао.
Let's go.